И така, здравейте всички, аз съм Xex Shadow Sanko BG Hex и днес ще играем в един сервер. Ето го хостера, той се казва Bioshardy 49 и ще снимаме Minecraft оцеляване. Ще разгледаме какви ларпове има. Например, сега ще отида на ларп Survival Games. Survival Games. И ето сме. Само че не са ни направили да ни пускат тук. На YouTube. И това тук е Survival Games. Другия ларп. Малко на ларп. Няма да е на ларп Trade. Може да отидем малко на End. На ларп End. И така ние почнахме на ларп End. Какви китове? Топси. Хостера сега ще спира да играе. Опа, това е лошо. Уоу. Даже това се подскочи. Ей, много са... Ларп. Сега на ларп. Сега ще ходим на ларп Survival. Това е главата на хостера. За ненужни айтеми ние не можем да го това. И така, тук ще оцеляваме. После могат да ме направят ютубър и ще снимам като ютубър тук. Или като модератор. Ще събираме дървета. Сега ще работим. И така ние ги обработихме. Къщата няма да е тук, ще е някъде надалеч. Но и клипа няма да е дълъг, за жалост. Един мой приятел е Крис 144. Ние ще правим, може би, клип двамата. Не знам къде ще е. Опа, зомби. Ей, много ме разбира. Не, тук ще ми е една мини къщичка ми. Трябва да поръча. Но този клип сега ще има продължение. И може... Не знам кога ще го правя продължението, но ще е скоро. Опа.
скелет. Ооо! Но задозвам като прави така. Оф, човек! Това беше много лошо. Но и още малко ще го правим до 7 и няколко още минути. И така съм, че... това ще е цялото. Това ще е цялото. Ще има и продължение на този клип. Аз ще съм... например, може да съм ютубър или модератор. Затова... Бай-бай, до нови срещи и поздравявам хостела, че е създал толкова як сървър. И така, чао ментолки, до другия път!